И здравейте, приятели! Аз съм Ник GamesBG и съм тук с ново видео. Да, знам, не съм качвал пак от кусур време. И този път нямам причина, поради която да кажа, че защо не съм снимал. Единственото, което мога да кажа, че... просто ме мързеше и тъмън викам да снимам, почвам някакво видео и си викам, брат, няма никакъв смисъл и се отказвам. И нали, но както и да е. Също малко мислех това видео го кача вчера на Коледа, но не можах. Също да ви питам как минаха празниците при вас. При мен минаха в смисъл като нормален ден. И сигурно, да скажем честно, това може би ще е последния клип за 2025-та. Защото като гледам колко често снимам. Но да, преди да започна към видеото, ако видеята, които качвам ви харесват, моля абонирайте за канала ми. И да, нека започнем. Историята за днес пак е от училище, но тя е от 5-ти клас. В 5-ти клас, нали, Коледа много просто, как да ви го кажа, 5-ти клас е нещо като, например, от 1 до 4-ти клас е някакво в една и съща стая и с един и същи клас и учителя все идва във вашата стая и е малко като детската градина и си правите каквото си искате и хич не ви интересува, защото, нали, от 1 до 4-ти клас няма как да останете и дори да сте най-лоши да не учите изобщо, няма какво да стане, така че няма как да ви оставят да не завършите, но ако някой от 4-ти до 1-ви клас гледа този клип, молец, не ме взимайте мен за пример, защото аз едва си изкарах на матурите добри оценки. Така ли? Аз изобщо не учих. Ама пак изкарвах някак си хубави оценки, просто някакъв глич се едно. Нали? О, хора, малко се заприказвах тук, но просто какво правя? Нека сега започваме. В 5-ти клас, в смисъл това беше на Коледа. Чакай да... чакай сега като се замисля, кажем този клип на Коледа. Както и да е, беше просто зима, Коледа наближаваше и нали, ние си разменяме подаръци. Преди да почнем да се разменяме подаръци, това беше преди 1-2 дена, ние бяхме вънка и отивахме от физическо се връщахме към класната стая. И нали, но не знам какво са правили, аз просто си вървя и си чувам и си прикавам с който до мене. Нали, много не ме интересуваше. Ама, един от нашия клас, няма да казвам сега името, нещо се изнервил, чувам, нали, някакви леки викове зад мен. Аз нищо няма да кажа, нали, не ме интересува. Ако ще ти пистолетите изкара, брат, не ме интересува. Ама, да, просто, да знам, нещо там, сега мисля да ви го обясня, защото това беше преди 3 години, хора, как смисъл, тя да ви го обясня като хората. Просто почнаха да си викат там, нещо се изнервяха и това беше. Но нали, след това аз чувам някакви по-силни викови и си викам, коста, човек, само се обръщам. И буквално виждам едно от момчета от нашия клас, как е хванал едно друго момче, което беше малко по-ниско от него, той е доста висок, как го беше хванал буквално за гуща и го вдигна малко във въздуха, брат. Все едно гледаш ония филми, както с скалата, мисля, че имаше един дед, буквално беше хванал някой и го беше вдигнал във въздуха, дето го беше хванал за врата. И нали,
Пича буквално го беше вдигнал във въздуха за секунда и буквално госпожи се появиха и лекарката почнаха му крещят и го дърпат, нали? И някакво направо стана лудница и аз само седа замръзнал и ме е страх, защото да знам, ако се разсмея, може и да ме вземат имени или ако направя нещо друго, може и да ме отрепят, да знам. И накрая какво става? Успяват да го бутнат това, дето беше го фанал за гуща. Той го пуска и той пада на земята и нали той буквално не може да диша. Знам, че се смея хора, ама просто аз съм просто ужасен човек. И нали, той се го вдигнал, той пада на земята и почва да кашля и буквално госпожите го наричат изрод. Ти можеш ли, ти как така ще правиш така, виж, той е по-малък от тебе, ти какъв пример даваш, виж се какъв си. И пича беше отишъл при директора, мисля, че не знам. Момчето беше станало цялото червено и се оплаши. Не беше станало 5 минути седя 5 минути на тази земя. Човека беше посинял буквално. Гущата му беше някаква посиняла човек и човека каша и не може да се поеме въздух. Взеха го в лекарския кабинет и нали някои там от момчета се хилиха повече от мен, да знам защо. Но аз буквално реших да си мълча, защото той идва с нас човек и как да ви кажа, нашия клас го изклюкари много класната ни и да. Но нали, какво да се прави? След това не знам какво се случи, но като се прибирах вкъщи, видях момчето с аз и Петър. Попитахме го, няма му казвам сега името, как е чувствали се добре, той просто каза да и нищо човека. Па и няма какво да каже той, какво да направи. И да, това също е историята за днес. Няма какво друго да кажа, просто 7-минутна история. Какво друго мога да ви кажа? Мога да си поговорим още малко тук, но какъв е смисъл? Благодаря ви, че гледахте този клип. Историята беше сигурно малко тъпа, но аз ви казвам истината, хора. Смисъл? Какво да ви лъжа? Просто да знам. Нямам някакви истории да кажем, брат. Вау, това бах са нереалните истории. Но нали, това пак си беше нещо щуро, но да. Също момчето, което беше направил това, не съм го виждал да го направи това никога отново. Той просто си е нормален. Но скоро не го е правил. Човека чилна след това. И нали, и моля се, човека, гледаш този клип, съжалявам, моля се, не идва и за мен. Нали, шегата на страна, момчето си е добре, нищо му няма. Благодаря, че гледахте този клип. Аз бях на GamesBG. Може да се видим скоро, може и да не се видим. Ще я кажа весела Коледа, ама Коледа вече мина, но също. Знам, че ме гледат само българи. Кажете ми долу в коментарите, при вас има ли сняг? Защото в Солянград няма. Но нали. Чао за сега.